Днес ще разгледаме четвъртият елемент на радостта, а именно смехът. Знаете, че аз преподавам йога на смеха от много години и имам наблюдения, че смеха е едно от най-бързите неща, които могат да променят настроението на човек. И днес ще ви дам един инструмент, свързан с смеха. Разбира се, има много упражнения за смях. Всяко едно от тях е прекрасно човек да започне деня си с него. Но днес ще ви дам една техника за разсмиване и за програмиране на ума ни да реагира с смях, което всъщност е целта на нашето предизвикателство. Ние да натрупаме нови навици, нова опитност и тази опитност какво е в продължение на един период на насищане, тези 14 дни, ние да бъдем в това радостно състояние и да продължим след това с това ново умение. Така че сега ще ви дам още една техника за създаване на така наречените котвички. Или това са неща, които ключови думи, фрази, действия, които повтаряйки много пъти се закотват в ума ни и се появяват, когато имаме нужда от тях. Котвичката, която ще ви дам днес, се казва Стоп, ха-ха-ха. Смехът е начин ние да се издигнем над нещата. Когато сме в добра форма, когато имаме енергия, ни е много лесно да приемаме нещата по-отгоре, повече с насмешка, повече с чувство за хумор, да не се вкарваме толкова много, да не им се връзваме. Но в момента, в който започнем да приемаме нещо много насериозно, да започнем да не можем да му се усмихнем, да не можем да му се засмеем, това означава, че това нещо вече не държи в своя плен. Тоест, ние сме привързани към него, имаме очаквания как то трябва да се развие. И съответно, смехът е чудесен начин ние да пуснем контрола на тази ситуация, да се освободим от своите очаквания и когато се засмеем на това нещо, да можем да се изкачим до една позиция, от която виждаме нещата отгоре и можем да вземем адекватно решение как да действаме. Защото докато сме в състояние на напрежение, в състояние на привързаност към резултата, този, който очакваме, винаги нещата отиват на зле, започваме да се чувстваме зле и взимаме кофти решения. Така че смеха е супер инструмент, който можем да използваме. Тази котвичка, която ви предлагам, се прилага последния начин. Винаги, когато усетите, че започвате да въртите в ума си негативни мисли или някой срещу вас ви говори негативни неща, може да е някой, който се оплаква. Ние, българите, имаме тази тенденция да се оплакваме от политиците, да се оплакваме от времето, да се оплакваме от какво ли не. Но за да противостоим на това нещо и да успяваме да запазим своята радост, да не слизаме веднага долу, когато се потапяме в такава негативна среда, използваме котвата Стоп, ха-ха-ха. И тя изглежда последния начин. Ето сега, например, аз ще ви разкажа за някаква измислена моя история, в която аз се оплаквам и от време на време на ум ще си казвам Стоп и след което казвам ха-ха-ха. Ще ви го разиграя на глас как изглежда. О, не, пак мивката е пълна и трябва да мия чини. Стоп! Ха-ха-ха. И все още нямам мялна. Всички нормални хора имат мялна, аз не. Това е като да нямаш пералня в днешно време. Стоп! Ха-ха-ха. И ето, ръцете ми са напукани. Трябва да полагам специална грижа за кожата на ръцете си, защото все пак съм инструктор по йога на смеха. Не мога да са ми напукани ръцете и да показвам упражнения за смях. Стоп! Ха-ха-ха! Толкова е смешно, защото когато човек се улови в този негативен монолог, който понякога има в главата си и си казва стоп, ние си създаваме автоматично такива малки, вмъкваме се в тези малки паузи и си създаваме пространство за смях. Същото може да прилагате, когато и някой ви говори по този начин. Смехът е начин ние да улекотим нещата, да си спомним, че не са чак толкова сериозни, че в крайна сметка
Малко са нещата, които са толкова важни и толкова сериозни, че изискват нашето внимание до такава степен, че да ни се развали настроението. В повечето случаи можем малко по-леко да реагираме, малко повече с усмивка, малко повече с насмешка. Тази котвичка ви предлагам да правите. Програмата Събуди вътрешната радост в момента е намалена с над 60%. Ако искаш, напиши ми радост и ще ти изпратя повече информация за нея.